Добре дошли в канала, добре дошли в моята кухня. Аз съм Таня и днес за вас ще приготвя много вкусни и хрупкави порички. На един лист от корите напръсквам олио и вода, които съм смесила. След което прегъвам листа на две по дължина и отново напръсквам леко. В единия край поставям сиренце и навивам на поричка. От един лист правя две порички, защото ги обичам да са хрупкави и тънички. Вие, ако желаете, може да навиете целия лист на една поричка. Ето така. След което подреждам поричките в тавичка. Отново намазвам с вода и олио. Точно това ги прави хрупкави. Поръсвам с осам и пека на 200 градуса в загрята фурна. Това е. Добър апетит ви желая!